С будливо Палтенце написа Сергей Козлов. Преведе Мая Дългачева. Прочете Дарина Дечева. Беше зима. Свиха такива студове, че Ешко няколко дни не бе излизал от къщичката си. Стоеше до огнището и гледаше през прозорец. Скрежът беше изрисувал върху него различни шарки и на ешко му се налагаше от време на време да се качва върху перваза, да дъхва върху замръзналото стъкло и да го трие слапа. «Готово!» – рече той, когато отново можеше да вижда елхата, пънчето и поляната пред къщи. Над поляната кръжаха снежинки и ту политаха нагоре, ту се спускаха към земята. Ешко притисна нос към прозореца, а една снежинка кацна на носа му от другата страна на стъклото, повдигна се на тъничките си крачета и каза: "Това ти ли си, Ешко? Защо не излезеш да играеш с нас? Студено е навън." Отвърна Ешко: "Не!" Засмя се снежинката. "На нас изобщо не ни е студено. Я виж как летя." Тя хвъркна от тежковия нос и се завъртя над поляната. Виждаш ли? Виждаш ли? Викаше, прилитайки край прозореца. Ешко така се притисна към стъклото, че носът му се сплеска и заприлича на зурличка. А на снежинката и се стори, че това вече не е Ешко, ами някакво прасенце, навлякло бодливо палтенце и я гледа през прозореца. Прасенце! Викна тя. Ела да си играем! Кого ли вика, зачуди се Ешко и още по-силно се притисна към стъклото, за да види дали няма прасенце в преспите. Снежинката вече беше твърдо убедена, че зад прозореца седи прасенце с будливо палтенце. Прасенце! Още по-силно викна тя. Ти си имаш кожухче! Ела да си играеш с нас! Хм, помисли си Ешко. Под прозореца навярно стои прасенце с палтенце и не иска да играе. Трябва да го поканя в къщи и да го почерпя чай. Той слезе от перваза, обуси бутушите и изтича на верандата. Прасенце, извика, заповядай на чай. Ешко, рече снежинката, прасенцето току-що избяга. Поиграй си ти с нас! Не мога! Студено е! Каза Ешко и се прибра. Затвори вратата, остави бутушите на прага, хвърли дръвца в огъня, отново се качи на перваза и притисна нос в стъклото. Празенце, ти се върна! Викна Снежинка. Ела, ще си играем заедно! Върнало се, рече си Ешко. Отново нахлузи бутушите и изтича на верандата. Хей, прасенце! Прасенце! Вятърът свиреше и снежинките весело кръжаха. И чак до вечерта Ешко ту тичаше на верандата и викаше прасенцето. Ту се връщаше вкъщи, покачваше се на перваза и залепяше нос на прозореца. На снежинката и беше все едно – с кого ще си играе и викаше то прасенцето с бодливо палтенце, когато Ешко беше на перваза, то самия Ешко, когато той изтичваше на верандата. А Ешко дори в просъница се боеше да не замръзне в такава мръзовита нощ прасенцето с бодливо палтенце. Лека нощ, мило дете,